Подиума, моля, Румен Христов, главният организатор на това състезание, който всички познавате. Да се продава. Без него тези състезания в града ми едва ли щяха да ги щеше да ги идват. Заповядай. Моля на сцената да дойде и секретарят на община Карлово, господин Стефан Стефанов, за откриване на първенството. Уважаеми гости на нашия красив град, първо добре дошли и вярвам, че ще останете с изключително приятни емоции и преживявания в нашия град. Аз искам да благодаря най-напред на Българската федерация по туризъм и фитнес за гласуваното доверие Карлово да бъде домакин на държавното първенство. Това нямаше да бъде, както каза и водещите, без активната помощ и съдействие на спортния клуб Флекс Карлово, президент господин Румен Христов.